Уважаеми колеги, уважаеми студенти, скъпи приятели, стартираме с поредната лекция от темата за редките кожни тумори, а именно с такава за плексиформен мутилиращ фациално локализиран неврофибром. Благодаря за отправената покана тази лекция да бъде предоставяне на и представяне и предоставяне на студентската организация, като се надяваме тя да събуди интереса на медицинската общност и на бъдещите лекари и студентите. Касае се за 33 годишен пациент с давност на оплакванията от ранна детска възраст, които се изразяват под формата на най-вече увеличаващи размера си лобулирани туморни формации, локализирани в областта на лицето. Паралелно в рамките на дерматологичния преглед бяха установени пигментации и депигментации по тялото, като липсваха данни за съпътстващи заболявания и съпътстваща медикация. В рамките на клиничния преглед установихме една унилатерална мултилобуларна формация, локализирана в лява лицева област, която засягаше горен-долен клепач, буза, горни-долна устна, брадичката двустранно. На места по шията и интегумента се наблюдаваха единични ахроматични туморни формации с диаметър между 1 и 3-3,5 см, овална, сравнително правилна форма, като в областта на ареолата на гърдата и на тумора на лицето наблюдавахме така също и депигментирани зони с стартирала начална репигментация. Виждате тази клинична картина, която е патогноматична по отношение на това рядко заболяване, което се характеризира с лобуларни туморни формации, както споделихме, под формата на подобяващи дори клинично чанти с червеи. Плексиформени туморни мултилобулирани формации с паралелно с това в зоната на лявото слепоочие депигментирани ареали с начална репигментация, която стартира в областта на остиумите на космените фоликули. Виждаме малки туморни формации в областта на шията или под мандибулата в дясно, като по тялото се наблюдават аналогични такива тумори, които са леко болезнени при палпация. Паралелно с това наблюдавахме и около 3 на 5 см големи плаковидни формации с ясно изразена хиперпигментация, в чиято централна част се наблюдават допълнителни малки пигментации, така наречения невус, спилус и кафеоле петна, които са една от характерните морфологични белези на заболяването. В областта на лакътната става се наблюдаваха също подобни пигментации, като на базата на наличните данни, а именно на базата на установение клинично плексиформен унилатерален неврофибром, допълнително дисеминираните неврофиброми по торса, наличието на невоспилус, кафеоле петна и витилиголай спотс, което не принадлежи към спектъра и е на заболяването, бе поставена диагнозата мутилираща неврофиброматоза тип 1 или унилатерална плексиформена неврофиброматоза тип 1. Параклиниката и стандартните апаратни изследвания не показаха отклонение от нормата, като хистопатологичната находка показа ясно изразена хиперплазия, растеж на периферната нервна тъкан и на съединително-тъканната компонента, които са показателни или индикативни за доброкачествен неврофибром. Изключена бе малигнена трансформация или възможна малигнена трансформация в посока МПНСТ тумор или малигнан периферал нерв шит туморс и неврофибросарком, които са едни от основните компликации и причина за неблагоприятното протичане на заболяването при голяма част от пациентите. Хистопатологичната находка беше евалуирана или определена от професор Джеймс Патерсън от Вирджиния, който категорично доказа, че се касае за разширение в областта на нервните фасикули и така също при по-голямо увеличение на
микроскоп, се установява един клетъчен матрикс, който съдържа фибробласти, шванови клетки, колаген и муцин, като тази пролиферация се намира в епиневриума на засегнатите нерви. Тези клетки, а именно швановите клетки, фибробластите и разширените нервни влакна, както и наличието на колаген и муцин, са характерни за тази находка и несъмнено доказват доброкачествения характер на лезията, което е основна цел на клинициста и на хистопатолога – изключването на МПНСТ или неврофибросарком. Виждате отново богатия клетъчен матрикс, разширените нервни влакна в рамките на епиневриума, които са представени на тези прекрасни снимки. От клинична гледна точка е важно определяне на точната локализация на тумора, което става с ядрено-магнитен резонанс и показва наличието на една голяма деформираща туморна маса, която произхожда от лявата част на лицето и води до една хомолатерална дислокация на окото в тази област, която е ясно видима, но липсва инфилтрация на очната ябълка от самия тумор, което е, нали, един все пак към актуалния момент добър клиничен и апаратен знак. Отново се спираме на зловещата клинична картина, която е рядка в тази нейна форма, както и хистопатологичната находка, която несъмнено доказва доброкачествения характер на туморната формация. На базата именно на клиниката и на хистологията поставихме диагнозата плексиформена мутилираща неврофиброматоза тип 1. Пациентът се отказва от хирургична интервенция и даде съгласието си за провеждането на един индивидуално изработен, уточняващ диагностичен и прогностичен панел, който включва клиничен преглед и сравнителни снимки от предходни хоспитализации, апаратна диагностика под формата на ядрено-магнитен резонанс или компютър томограф, с оглед определяне на степента на инфилтрация на тумора локорегионално, както и вземането на хистология при необходимост. Независимо от изработения план, пациентът не се представяше на редовните клинични апаратни на клинични прегледи и апаратната и хистологичната диагностика не бяха провеждани. Неврофиброматоза тип 1, това е едно заболяване, което е известно и е дефинирано като тази дефиниция още от списанието Archives of Neurology през 1988 година включва определени критерии, на базата на които диагнозата да бъде поставена, като клиничната диагноза би могла да бъде поставена на базата на два от следните критерии. Наличието на кафеолепен макули, които са над 5 мм в диаметър, в препубертетни индивиди и над 15 мм в диаметър при постпубертетни индивиди или пациенти. Два или повече неврофиброми, независимо от това дали те са плексиформени или не, и така наречените аксиларни пигментации, които се наблюдават в аксиларни ингвинални области. Тези три критерия са несъмнено изпълнени при нашия пациент, като допълнителни критерии с това са наличието на хематоми в областта на ириса, оптични глиоми, промени в костната система и засягане на близки на пациента. Защо го представяме? Това е едно рядко автозомно доминантно заболяване, на 1 на 3000 е частотата му и се причинява от мутации в NF1 гена, който е локализиран в хромозома 17Q11.2. Като плексиформените неврофиброми са рядък, нетипичен вариант на неврофиброматоза тип 1, в рамките на която неврофибромите могат да възникнат от множествените нервни окончания, които водят до една деформираща туморозна маса, която съдържа, както показахме хистологично, един богат клетъчен матрикс от съединителна тъкан, муцин и шванови клетки. И именно тези маси формират и лобулираните тумори, които наподобават чанти с черви или характерните в литературата bags of worms. 30% от пациентите с неврофиброматоза тип 1 развиват неврофиброми в краниофациалната зона и тези лезии възникват в ранна детска възраст и прогресират в посока МПНСТ или malignant peripheral nerve sheath tumor.
Малигната прогресия към тези тумори е основната причина за висок морталитет на засегнатите, който варира според литературните публикации между 2 и 16%. Основните симптоми зависят от локализацията на туморите, като в областта на лицето, това са нарушения на очния моталитет, диспнея, кога е респираторна недостатъчност, когато са в областта на шията, вследствие на трахеята и на компресионната симптоматика, която може да се появи, различни други неврологични дефицити вследствие на компресия на нерви. Социалната отчужденост и депресията са така основни съпътстващи допълнителни минуси, които водят до една тежка социална изолация. Преналната скринингова диагностика е възможна при този тип пациенти, като нови скринингови методи са в етап на етаблиране. Интерес представляват два серологични маркера, в които са в състояние да определят потенциалния риск от възможно развитие на МПНСТ тумори при пациенти с неврофиброматоза тип 1. Именно това са IGF-BP1 или Insulin-like Growth Factor Binding Protein, както и Rantes протеина. Определени автори наблюдават сигнификантно по-висока концентрация на тези маркери при пациенти с неврофиброматоза тип 1, които са развили МПНСТ тумори в сравнение с такива, които не са. Тези данни предполагат, разбира се, че скрининговата роля на тези биомаркери при пациенти с вариант 1 на неврофиброматоза и в частност пациенти, които имат плексиформени неврофиброми, са една добра възможност за модел на етаблиране и предсказване от възможна прогресия. Увеличеното им серумно ниво е индикатор, аларма за стартиране на опит на хирургична резекция, колкото и неблагоприятна да е ситуацията и каквито и да са възникналите постоперативни дефекти и неврологични дефицити. Терапията, както споменахме, на тези лезии е хирургична, извършва се от интердисциплинарни екипи, които включват неврохирурзи, дерматолози, съдови хирурзи и други. 20% от случаите, а според други автори до 40% от случаите рецидивират, като резултатите от тези операции зависят най-вече първо от локализацията на туморите и от опита на хирургичния екип. При наличие на нерезектабилни, прогресивни и симптоматични лезии, добри резултати биха могли да бъдат постигнати с интерферон алфа и поради високия риск от прогресия към МПНСТ, по принцип прогнозата е непредсказуема. Сиролимус и еверолимус, това са препарати от групата на ТОР инхибиторите, които показват, че локалната употреба би могла в единични случаи да се окаже благоприятна за пациенти с дълбоки неврофиброми при неврофиброматоза тип 1. Окуражаващи са данните, че при пациенти с кожни лезии на неврофиброматоза тип 1 и с дисфигуриращи кожни тумори, това би могло да бъде също една алтернатива на лечение. А именно, интерес представлява още една статия от 2018 година, която показва, че приложението на ТОР инхибиторите и специално на еверолимус при пациенти с такива лезии могат да доведат до драматично намаляване на размера на част от тези плексиформени неврофиброми с кожна компонента, което все пак е една надежда като една комплементарна или допълнителна опция пред или пост оперативна. Благодаря ви за вниманието.